Можем ли да стартираме, да започнем или да захванем нова лоза от вече съществуваща? Разбира се, че да. Има толкова много начини за присаждане и вкореняване на лози, които вече съм ви показал в предишните си видеа. Днес обаче ще ви демонстрирам един изключително лесен и ефективен начин за размножаване, който е идеален за начинаещи без опит в присаждането и за тези градинари, които вкъщи нямат условия да си вкоренят лози. Не пропускайте да научите тази полезна техника. Да започваме. При тази лоза съм запазил два зелени литораста. Единият от които трябваше да го махна отдавна, но понеже лозата е от много скъп и рядък сорт, запазих и двата литораста до този момент, защото искам от единият да го ползвам за калемие и едновременно с това ще размножа тази лоза по методът на въздушното вкореняване. Ето тук на това място. Сега започвам да подготвям. Ето тук на това място. При първото междувъзлие. Много важно условие е, когато размножаваме лоза чрез въздушно вкореняване на зелен литораст, е зелените литорасти да са в начална фаза на вдървесяване, ясно оформен камбиален слой и да не са меки и воднисти. Същото се отнася и когато присаждаме лози зелено на зелено. Ако пък изчакаме прекалено дълго, младите литорасти, които ще покарат от заспалите летни пъпки, няма да имат достатъчно време да си вдървисят и зимата ще измръзнат. Ето, примахнах кората. Сега, тук на мястото трябва да го намокриме с малко вода. За да може по-лесно да полепне коренителя. Ето го и вкоренителя. Ще ви оставя линк отдолу в описанието, откъде може да си го купите. Много е ефтин. Може и без да използвате такъв коренител, стимулатор за образуване на корени, но резултата не е толкова добър. Така с пръста. Сега започвам да си подготвям обикновено алуминиево кухненско фолио. И почва за цветя, която е достатъчно влажна.
колкото е по-голямо, толкова повече корени ще се образуват. Може и 2 слоя от алуминиевото фолио да използвате за по-голяма здравина. Готово е. Сега ще запазя 2 спящи пъпки и ще отрежа лозата. Ще отрежа единия литораст, ето тук отгоре. А вие останете до края на видеото, за да видите и резултата. Апаратът за привързване, който използвам, също може да го закупите от същия онлайн магазин. Линк за който ще ви оставя долу в описанието. Няколко седмици по-късно спящата пъпка започна да си пробужда. На по-късен етап вече имаме 2 добре развити литораста, единият от които ще примахна сега, за да може всичките хранителни вещества да отиват само към единия литораст и той да успее да се вдървеси. В началото на зимата реших да отрежа и да отделя младата лоза от майчиното растение. Сега ще я засадя в саксия и ще я поставя на стаяна температура. Когато вкоренявате лози във въздуха по този начин, използвайте почвен субстрат, който задържа влагата за дълго време в себе си, защото когато размножаваме лозите по този начин, нямаме възможност през лятото да поливаме и да го навлажняваме отново. Ето го и резултата. Добра коренова система. Разбира се, резултатите са доста по-добри, когато при въздушното вкореняване на лоза използваме едногодишен литораст от твърда дървесина. Но това вече съм ви го показал в едно от предишните ми видеа. Така че, в случай, че сте го пропуснали, може да го гледате върху финалните екрани на това видео. До скоро!